четвъртия епизод на Порш. И цъкнете един лайк, защото това куче се казва Порш и е доста сладко. Вижте как ми душка лайк. Защо душкаш този лайк? Какво правиш? Какво гледаш? Къде отиваш? Къде отиваш? Ти тотално не знаеш къде се намираш. Дайте ви покажа какви са лакомствата. Такива са лакомствата. Разчупени. Сега ще му дам лакомството. Порши. Виж какво лакомство има в ръката. Порши. Виж какво лакомство има в ръката. Гладен ли си? Искаш ли? Искаш ли го? Виж как го душка. Искаш ли го? Нати го. Нати. Добре, той сега не иска да яде лакомството. Поне да си играеме с този бърдушко. Нощното преди това нещо. Порши, виж Порши. Порши. Виж. Гледайте сега. Добре, и това не го иска. Това мога да го използвам за епизод.